Здравейте хора, аз съм Мейс Бишадон Бой. Днес за моите 70 абоната ще правя чалънч като Динуди. Ще правя чалънч като Динуди. Да, така, направо. Имаме две чаши. Не точно пълни, това е... Кой е тук за себе? Това е Радианка. Дък обаче 9 от канала му. Съб за него две почти му напълнили. Ще правим чалънч. Захар. Това захар ли? Да. Кафе. Това захар за кафе. И... още нещо. И хора, и малка шарена сол. Вижте, вижте. Ето е шарената сол. Мъничко. Аз ще слагам. Аз ще слагам. Първо. Така, захар. Слагай. Сега служи на тебе. Ето. Сега го спри. Ето и двамата имаме. Как да го спра? Просто спри да... просто го остави така. Вземем по една вилица да го разбъркаме. Така. Давай. Една малка лъжичка да... Какво? Да сложим сол? Сол, да. Може взема и лъжичка и коти дреме, бе. Така. Това е бъде коч, да ви кажа. Опа! Мале, не сигурно си... What? What the hell? What the... Сложи ми на мене по-малко. Ти си слагаш, не аз. Така, той ще сложи сол. Да, газо сега, бля. Малко шарено сол. Да, я запора се, аз ги знам тези. О, мале, гати бъркоча. Баш, бъркоча. Човек, аз ти го правя за 30 абоната. Аз го... да, още няма, ама аз го правя за 70, той за 20 и няколко. О, ви за колко, бе? Аз се изпредях, бе. Хора, ти прича на пълна прадня. О, ти гляха. Аз пробвам. Добре, само една глътка. Не е толкова лошо, ама е много лошо. Чекай, аз запробвам. Така. И сега е Дидо. Как е? Но е яко човек. Нали бе? Не е толкова лошо, ядеш малко. Сега ще го изпия на екс. Давай, пи го. Пи го. Три. Две. Две. Едно. Тайната съставка на Кока-Кола е шарена сол. Потвърдено. Кой става? О, корема. Дай на екс. На екс. Ти имаш по-малко. Ма хора, мисля, че ще повърна, бе. Нега ти чаланче, дет направихме. Давай, баси. Баси, бъркоча, дете. Давай, ти как имаш нещо. Добре, дай да обърнем камерата. Але, това е... Чакай. Спря ли? Да. Що? Сега пак започнахме. Ма пора ужасно, е! Да, бе, ама... ти наистина беше гадно, бе. Е, не би ужасно. Ужасно гадно е. Ако искате го пробвайте, ако ви хареса, да, пишете в коментарите. Съставките ама... са... сол. Твитър! Сол, това не е сол, това е захар. What the fuck? Шарено сол! И кока-кола! И кебабче! Най-после нещо вкусно. Да, чакай аз да го хвърля. Нали го беше изпил на екс, бе? Почти. Костана, бе. Ами, хора, мисля, че това беше от нас. Чалънч, за да сте не си абоната, сега ще поговорим малко, нали? Да. Лада, поговорим малко, бе. Стига се пробва пивката, бе. Ще говорим малко сега. Абонирайте се за него. Ева така. Ео! Абонирайте се за него. Той се казва... Да, китарки. Де, колачи, де! Абонирайте се за мен, китарки. Абонирайте се за... защото... Лъки Мартин, за моите... Лъки Мартин, мате. И пламен вече е час от Gaming First. Да! Ако знаете Gaming First форум, Лъки, който го продаваше, сега не оставя линкове, защото... вече моите, да поема мамошки, няма пароли и глупости. Нали да пеш Иван Кристиан с неговите тениски, точка нет. Сега. Хора, аз съм SB Shadow Boy, съпснете за мен, имам 72 абоната и за всичките 72. 72 абоната.
Да, за всичките 70 абоната аз реших да направя чалендж, който и вече почвам с Zero G за още LA. За 90 абоната ще направя още един чалендж, ама с какво? Бимбоз. Оу, да! Бимбузет, мале! Я ще правя за три! Хора, аз нямам бимбузет! А, да знаете, че разваленото яйце и той е Тонелибур Илянов, сестрано Кати, да знае, че с пуканките с масло са много готини, а пък с развалено яйце са бах, ти бъл кога! Я, какво е това? Ииии, масленцо! Със съдействието на масло, абонирайте се и за канала на маслото ми! Има си канал и той играе на GTA 5, казва се маслото на SB Shadow Boy. Не, майстерското ми име е Пламен. И е маслото БГ. Маслото БГ! Я масло! Маслото БГ! Я масло! Филика с масло! Ние ще гледаме моите спестявания! Има, да, наистина. Ти много слип не започна. Не, бе. Да, фак. Бомбонки. Сега издава ще си дадем по една бомбонка. Втория чалендж. Да видим дали ще е хубаво. Но това е хубаво. Да. Дали ще глава? Ми, да. Ама, се застоя вкус. Купих ги преди 5 месеца. Ми, хора, сега ще разгледаме къщата ми отвънка. И това е моят двор. Супер готине! Ми, това беше от мене. Да се съпнете за Дъковачев 9! Защото иначе Gaming 4 Forum ще затвори.